Здравейте, приятели от храма на маймуните в Бали. Днес индуистите имат празник, както и аз, така и те, така и вие. Надявам се, вярвате, че човек има и душа, че тази душа има нужда от хармония, от това да яде истинска храна и наистина това, което се извършва в България, геноцида срещу нас и това, че превърнахме България в храм на маймуната, която управлява изрод, обикновено назначен от кукловод, независимо дали се казва Бойко, Тройко или Петкан, няма значение. Този театър на кукловодите, на изродите трябва да свърши. Скоро започва единственото нещо възящо в нашата конституция, играта на избори. Нито правата на човек, равни права, нито съдебната власт, нито здравеопазването, нито неприкосновеността на собствеността, дори на живота не важат, камо ли единственото, което се провежда е играта на избори. С оглед на това се надявам, че в България ще се намерят достатъчно българи, които да сложим край на тази пародия, за да може да се започне наистина ново начало, което да даде шанс на децата и на нас да живеем, защото войната, която се води в България, е безмилостна. Облъчването, манипулирането на съзнанието, контрола на действията, направляването на събитията, фалшивите новини, фалшивите герои, които ходят на някаква ограда Телена, където само гущерите продължават да минават през тази ограда Телена. Както казахме, войната вече в съвременните условия се води по друг начин и тези телени огради и тези, които ги рекламират, будат само присмех, защото те са свикнали да ни правят на маймуни. Само че маймуни с едни и същи трици не се ловят. Така че надявам се всеки от вас да намери лична кауза за своето семейство, за своите приятели, за да прекратиме лъжата и абсурда, в който живееме. Иначе, ето вижте, България скоро ще бъде храм, където са живяли много маймуни, защото скоро няма да ни има. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам наистина да имате късмета, щастието и общо да имаме бъдеще, и да си дадем шанс, защото спасението на давещите се е в собствените им ръце.